тебе. Поздрав за тебе и тебе. Има колона. Не трепера чак толкова много. Чакам, тебе тъпо, да. Само за една минутка внимание. Много се извинявам за прекъсването. Има бомба. Защо? Имаме реплика. Намали диджей. Хлопци, не са от мене. Не са от мене. Добър вечер, дами и господа. Днес ще играем една игра. Няма ли мам? Казва се втори шанс. И днес ще сте го победите. Цял живот, мамка! Аз не се ебам, не мога да го гледам на тия лутли. Игра е за специалното спонсорство Георги Георгиев. на Лео Меси и подкрепата и идеята на Георги Георгиев. И днес печелившия е Кристиан Велинов и Кристиан Роналдо. Честит рожден ден, братле! На CR7 и аз, нали? Сега имаш още един подарък. Кристиан. Аз се пообича с малко, не? Честит рожден ден, дебело! Я, бе. Да, Няма как. Това е стария Роналдо, но автографите са истински. Да, бе. Касия с Роналдо и още един. Понеже там Касия го обичам, ама Мисля, ти значи... заповядай. Ено, мерси! Бате, вземи си подаръка, бе! Не, ти добре ли си това? Бате, вземи си подаръка с тия. Абе! Искам да обещаш. Как ще улекаме ти мъци? Айде, бай, снимай се с това, защото кога ще се Това е снимате с това? феномена! Айде! Айде, топка! Да, бе, истинския Роналдо, бате! Айде, като се купиш по 6 лева, ще покара ли си? Сделка? Бате, трябваше да вземеш пръстъра. Пръстъра не трябваше да вземеш. Толкова горд асистент! Айде, момче, айде! Никога! Това всичко е за Кристиан ли? Аз не разбирам. И аз държим купата. Оня част и го си има! Давай, айде! Трябва да говорите. Бате, истинския Роналдо, извинявай. Чакай, Истинския. моите ти му... Мисля, нали знаеш, лев 10 ни вкарва, бате. Я влезе, Си... кой подпис на това? Ви-7. Дайше да бъде лайк. Това на ксерокс ли го направиш? Не, сериозно. Опа, празна бутилка. Спадате го, това ще обаче за това. Малко може леко. Днеска буди свак. Да, бе, днеска за това ме биха между другото. Нищо, бе, ще ритаме мач с нея, какво толкова? Отлепи. Я бе, скъпчица. Да, ще да казах, че идва между другото. Кога че види така снимка? Сега малко по-сериозно. Парите. Такова няма виж. Благодаря за панелката. Много ми благодари, бе! Ще върнат от тях. Абе сега музика. Аз ще да плача. Колко
да съм силен мъжкар. Не мъжкар, частник вате. Поне 10 лева, мама ми стара. Така, благодарим на всички. Беше много трогателно. Аз сега се напия като свине.